Първокласниците, които ще прекрачат прага на учебните заведения тази година, са 698 или с 23 по-малко. Учениците в началният курс са 2776, 14 по-малко. Средният курс са 2081 или с 86 повече, а в горния 1918. Показателно за Велико Търново като град, не толкова за общината, за Велико Търново като град е, че нямаме намаляване на броя на учениците. Напротив, всяка година те се увеличават, както в детските градини, така и в училищата. И радостното е, че тази година и училища извън Велико Търново, визирам Ресен училището, основно училище Христо Ботев, село Ресен, основно училище Неофит Рилски, град Келифарево, са с завишен брой ученици. Окончателният брой на паралелките, учениците и децата в образователните институции ще стане на 15 септември. Професионалните паралелки в хуманитарната гимназия, природо-математическата, в средните училища Емилиан Станев и Владимир Комаров се увеличават с 3 и с 68 ученици, което е положителна тенденция. Междувременно от 8 септември се проверява и готовността на общинските училища преди началото на учебната година. Нямаме сериозни проблеми, посочени от директорите. Справят се много добре всички директори в образователните институции, но сега повечето им усилия и повечето им ресурс се насочва към мерките и правилата за намаляване на рисковете от предаването инфекцията от COVID-19 в обучение на целодневно обучение в образователните институции, спазват това, което препоръчва и Министерството на образованието, задължителните мерки, препоръчителни такива. Всички училища са се разработили отделни планове, правила, приети са на педагогически съвет. Вече във всички училища е създадена стройна организация по отношение на безопасността на децата по време на учебният процес. Проверката на училищата от 8-членната комисия ще приключи до 11 септември.